Cuántas noches te soñé, aún sin saber cómo poder te amar. Daniela Alvarado, Aileen Abad, Simon Pestana, със специалното участие на Хайме Араки, Алваро Верси, Илда Абрамс, Хавиер Видал, Аманда Гутиерес, в венецуелския сериен филм Грехът на Анхелика, сценарий Мартин Ан, 22-и епизод. След като прочетохме правата и задълженията на младоженците, стигнахме до въпроса, който всички очаквате. Гражданино Марсело Кордова, взимате ли за своя жена гражданката Малена Вайехо? Взимате ли госпожица Малена Вайехо за своя законна съпруга? Марсело, отговори. Да. Нямаме време за губене, господа. Отваряйте си очите на четири. Ако забележите някого със странно поведение, задръжте го. Всеки може да е убиецът. Ясно ли е? Займете позиции, хайде. Беше с руса перука. Нищо повече не знам. Не видях добре. Не. Невъзможно е. Франциска, най-малко ти би могла да бъдеш. Малена Вайехо, взимате ли Марсело Кордова за свой законен съпруг? Госпожице Малена Вайехо, взимате ли за съпруг господин Марсело Кордова? Отговорете, моля ви. Един момент. Трябва да попитам нещо. Миличко, няма ли да отговориш? Момент, мамо. Ела насам. Какви ги върши, Мален? Поредната егоистична проява на дъщеря ти. Не знам, ще получа удар. Всяка постъпка на дъщеря ти трябва да привлича вниманието, ще умра. Уго! Точно сега ли реши да се прави на звезда? Ще я науча с тази глезла, ще види тя. Моля те, Уго, почакай. Какво става? Еразмо, ако ми кажеш, че ме обичаш, ще направя завой и ще съобщя на всички, че няма да се омъжа за Марсело. Знам, че ме обичаш, Еразмо. Моля те, спри тази сватба и кажи пред всички, че ме обичаш. Малиница, чуваш ли се какво говориш? Видях как ме наблюдаваше. Искаше ти се да върнеш сватбата назад. Защото ме обичаш. Ти ме обичаш и аз знам, че страдаш заради мен. Малена, не мога да се оженя за теб. Знаеш, че обичам друга жена. Ще ти бъда благодарен обаче, ако се върнеш на мястото си и кажеш да. Не искам, не искам, не искам. Не разбираш ли, че този брак е фарс, затвор, сделка? И ако разсъдя разумно, най-добре е да каже, че не искам да се омъжа. Еразмо, моля те. Малена, стига глупости. Дошла си да сключиш брак. Прекрати това шоу веднага. Но, татко... Стига с цирковете, стига. Хайде. Господин съдия, всичко е наред. Продължете церемонията. Анхелика, скъпа, до кога ще се измъчваш? Ангел мой, ако Господ е разпоредил, не госпожо Матилде, не се е разпоредил Господ. А парите, кучето скача според тояшката. Не, съжалявайте, че се забавихме, скъпи гости. Знам, че всички ме обожавате и много се радвате на сватбата. Да? Съгласна съм, господин съдия. Добре. Остава само да положите подписите си. Ако обичате.
В името на републиката и в съответствие с законите ви обявявам за съпруг и съпруга. Честито! Миличкото ми! Честито! Ех, приятелко! Каква каша? Честито, моите съболеснования! Честито, сестрички! Колко е красиво, като честитят на младоженците, нали? Баща ти ще бъде с нас, любов моя. Това е толкова ясно, колкото и че слънцето изгрява всяка сутрин. Ей, Анхелика! Чакай, кажи поне къде отиваш. Прибирам се при майка ми, Тибисай. Сега ми се иска да бъда с нея. Не можеш да си тръгнеш така. Виж се на какво приличаш. По-добре да почакаме господин Ерасмо. Какво ти е? Боли ли те нещо? Какво ти е? Не мога. Не мога. Искам да си ходя. Болката е ужасно непоносима. Най-после се омъжих. Сега съм съпруга на Марсело Кордова. А селенката си отиде на мястото. Въпрос на време е, Марсело, никога повече да не си спомня за нея. Никога. Най-щастлива съм аз, мамче, че разкарах оная женичка. Сега ще се заема да си върна отново Марсело. Скъпа, бракът е свещен. И не бива да допускаш друга жена да разруши тази институция. Само през трупа ми, мамо, никога. Спокойно. На никого няма да позволя да ми отнеме Марсело. На никого. Кой е убийцът, комисарю? Казвайте и го арестувайте най-после. Комисарю, това е Виктор. Момент, момент. Вече ви казах, че нищо не знам. Искам само да си легна и да си излекувам цицината. Моля ви, човекът, който те нападна, е бил костюмиран и с перука, така ли? Комисарю, какво очаквате да постигнете? Говори, Виктор. Кажи ми, твоят нападател жена ли беше или мъж преоблечен като жена? Заповядай. Благодаря. Каква романтична наздравица, нали? И моята сватба ще бъде много красива, оригинална, с селени от околността. Аз ще пристигна на мотоциклет. Дано аз да съм младоженецът на тази сватба, скъпа Франциска. Дано. Ако не, ще трябва да си отворя устата и да разкажа какво криете. Всичко. Марсело, за Бога, смени тази физиономия. Всичко мина и хората се питат защо. Точно сега нищо не ме интересува. Как разбра, че между Анхелика и Ерасмо има нещо? Има ли значение как? Били са през нощта заедно. Не разбирам. Предадоха ме, мамо. Ерасмо ми отне Анхелика. А за мен остава хотела. Сине, наследникът е Ерасмо. Този хотел, Вила де ла Вила, е негов. И на съпругата му, разбира се. Да бяха помислили за това. Консорциумът Ваехо има намерение да инвестира в хотела. Ясно, печалбите ще дойдат в бъдеще време, но ще инвестираме и ще направим една... Може ли за една минута, моля? Извинете. Благодаря. Върви. Сега ще ти покажа как трябва да се отнасяш с жена като мен. Дай ми чашата. Ще вдигна на здравица. Точно така. Всички ли имат чаши? Какво ти става? Смени тази трагична физиономия и си дръж чашата. Да, добре. Тази е твоята чаша. Не обичам да подавам нещо с лявата ръка. Според кабала. Благодаря, благодаря.
Благодаря, мамче. А къде е Марсело? Дори не се е чукнала с мен. Какви са тези хора, които тичат насам натам? Няма да позволя да ми провалят сватбата. Миличко, не се тревожи, наслаждавай се на брака си. Виж, господин Диего ни дава знак за наздравица. Къде седя на баща ти? Дон Диего, да? Сега вече нося вашата фамилия и ще мога да окача портрета си в библиотеката, нали? После ще поговорим за това. Сега ще пием за младоженците. Къде е Марсело? За Бога, мамо, няма да позволя на Анхелика, а още по-малко на Расмо да ми се надсмиват в лицето. Добре, сине, само се успокои. Извинете, господине, наредиха ми да ви предам лично това писмо. Кой го донесе? Не знам, господине. Извинете. Отвори го, Марсело. Може да е подарък от някой от гостите. Дон Диего, не сменяйте темата. Вече съм госпожа Дел Авила. Кордова Дел Авила. Кордова Дел Авила. Разбира се, все пак от семейството. Сега е ред да пием. Ще вдигна официалния тост. Господа? Мамо, какво ти е? Мамо? Така ти се пада, като се лакоме, не изчака тоста. Една от чашите е отровна. Какво става, Марсело? Какво пише? Марсело, какво става? Да пием за щастието на младоженците. На здраве на всички! Не! Отровни са! В чашите им отрова! Какво ти става? Говоря сериозно! Хвърлете чашите! Хвърлете! Къде е комисарят? Умръзна ми да те пази. Господина, я вече ви казах, че нищо не знам. И да ме питате няма смисъл. Ей, къде бягат тези хора? Какво става там? Хвърлете чашите! Какво знаете? Кой ви го каза? Убиецът е сипал отрова в някой от чашите. Господине, какво ви става? Какво ви е? Доктор! Доктор! Има ли доктор? Помощ! Марсело, любов моя, куфарите вече са в колата. Готов ли си? Какво? Как за какво, Марсело? За сватбеното пътешествие. Сватбено пътешествие ли? Мислиш ли, че след като убиецът се опита да отрови Алекс, ми е до сватбено пътешествие? Марсело, какво общо има това с мен или с нас? А? Нищо. Освен това, то е добре. Майка ми е направила резервациите, купила и билетите. Алекс е в интензивното, Малена. Между живота и смъртта. Не мога да мръдна от тук. Предупреждавам те. Не си помисляй да ме оставиш с пръст в устата. А още по-малко без сватбено пътешествие. Не знаеш на какво съм способна. Прави каквото искаш. С никого не съм обсъждал сватбено пътешествие. Ако на вас майка ти толкова ви се ходи, вървете двете. Алекс, ще се оправи ли или не? Господин Алекс е погълнал значително количество отрова. Длъжен съм да ви кажа да се готвите за най-лошото. Съжалявам. Какво? Кой ни причинява това? Господи, защо точно Алекс? Мисля, че убиецът не е имал предвид точно Алекс. Просто чашата с отровата се е паднала на него. Но какво значи това? Можеше да убие всеки го. Те, Нати или... Мен? Точно там е въпросът, татко. Не разбирам какво печели този тип от убийството на случайен човек. Искам да заловим убиеца.
Не искам този случай да се повтаря. Този тип трябва да си плати за стореното на баща ми. И на семейството ми. На Алекс. Да, но вижте. Момчето е основен свидетел. Той е видял убиеца. Разбирате ли? Не, не, не. Стига вече, стига де. Не е така. Видях само една частичка от лицето и то набързо. Така че... Спокойно, Виктор, спокойно. С твоя помощ ще разберем кой Луци играе с живота на моето семейство. Ще направя всичко, на което е способна медицината да спася момчето. Но за да се подобри бързо състоянието на господин Пара, ще е необходимо доста скъпо лечение. Това е най-малкото, Хуан Мария. Диего ще ти подпише празен чек. Разбира се, Диего, върви да напишеш чек на Хуан Мария. Защо точно Алекс? Той никому нищо лошо не е сторил. От всички, които присъстваха на празника, точно аз трябва да плащам за счупените сервизи на семейството. Защо? Диего! Какво търсиш тук? Как е нашето? Млъквай! Мястото ти е в кухнята! Махай се от тук! Искам да знам как. Млъквай, няма да ме убедиш. Може да кажа каквото не трябва. Ще те уведомя. Вън! Махай се от тук! Виж, Хуан Мария, искам да спасиш това момче. Той ми е като собствен син. Чули? Да, разбира се. Отивам да се разпоредя за лечението. Добре. Извинете. Господарю, вижте какво ще ви кажа. Ако знаех, че в дома ви има толкова мръсна твар, щях да си остана на село. Спокойно, Виктор. Тук си на сигурно място. Да, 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 много сигурно. Господарю, право да ви кажа, по-добре, че се оженихте за тази госпожа. Иначе, щяхте да изложите Анхелика на опасност, куркичката. Прав си, Виктор. Анхелика е прекалено невинна да се забърква в тази мръсотия. Светът, в който живея, не е за нея. Марсело, обещавам ти, че ще заловя убиеца. А този младеж ще ни помогне. Както си му е редът. Повярвай ми. Правете каквото трябва, Кастелянос. И се молете да не хвана преди вас онзи тип, който уби баща ми и отрави Алекс. Дъще, благодаря. Хосе Григорио Ернандес, къде беше? Нищо не казвай, мамо. Нищо не казвай. Ти беше права. Видях как се ожени за оная змия. Видях го със собствените си очи. Трябва да го забравиш. Не мисли за него, стига. Важното е, че си тук при мен, у дома. Какво стана, мамо? Кажи ми, какво се прави, за да забравиш мъжа, на когото си отдала сърцето си? Какво? Предупредих те, Анхелика. Казах ти, че ще стане така. Защо, мамо? Защо? Защо ми каза, че ме обича, че ще се ожени за мен, като е искал само да му бъда любовница? Защо? Направи ли го, Анхелика? Отдаде ли му се? Била ли си с господаря Марсело? Казах ти, дъще, който живее с илюзии, умира в разочарование. Стига, скъпа. Не плачи. Той не заслужава сълза да пророниш заради него. Какво да правя? Не знаете какво чувствам тук. И повече не ме разпитвай, мамо. Какво искаш? Човек се опитва да ти спести страданията. По дяволите, да ти оправя багажа. Пълно е с мръсни дрехи. Анхелика, какво е това? Медицински изследвания? Бременна ли си? Марсело?
След като няма да ходим на сватбено пътешествие, поне да направим моментът приятели за двама ни. Не те моля за много, нали? Разбира се, че не. Много си красива. Ела. Всичко свърши. Сега сме само двамата. Любов моя, аз съм твоя живот. Искам да съм единствената жена на мечтите ти. Ще се погрижа да забравиш селянката. Изследванията са на господин Ерасмо. Взела съм ги по погрешка, сигурно се изтрепал да ги търси. Душата ми се обърна. Разбира се, ти не би ми сервирала такава изненада, нали? Ангелика, миличка, казваш ни истината, нали? Ако си забременяла от господаря... Как ще съм забременяла от него? Не му се дадох, само това оставаше. След като видях как се ожени... Лошо е, но може да се случи, а детето винаги е дете. Кръстнице, стига, не хвърли повече дърва в огъня. Казвам само, че стига, комице. Да не бъркаме с пръст в раната. За добро или за лошо? Аз... вярвам на момичето си. Нима се разстрои, защото споменах селянката? Да не би да съм казала, че майка ти е умряла или че хотелът се е запалил. Марсело, слушаш ли ме? Марсело. Любов моя. Чуй ме. Разбери, че оная селянка е минало. Не съществува. Единствената жена в живота ти съм аз. Погледни ме. Аз съм твоята съпруга и бъдеща майка на децата ти. Няма връщане назад. И така до вечността, скъпи, не искам да въздишаш по нея. Моля те, Марсело, единствено аз ще изпълвам живота ти. Аз, Малена Ваехо. Марсело? Сигурно гримът ми се е развалил. Аз ей сега се връщам. Отивам в банята. Сигурно съм ужасна. Той никога не е искал да се жени за теб, скъпа. Искаше само да те сграбчи и да те схруска за десет. Корина, затваряй си човката. Имай уважение. Помогни ми да разтребим масата. А кралицата на долината? Тя ще благодари, без да си мръдне пръста, както обикновено. Корина, как може да си толкова завистлива и толкова лоша? Не виждаш ли, че кръщелницата ми е съсипана? Стига, кръстнице, наистина се тревожа. И друго се питам, защо дава обещания, като няма да ги изпълни? Стига, умръзна ми. Не е луд, който яде баницата, а който му я дава. Аз му повярвах. Бях глупава. Да си мисля, че ще зарежа такъв лукс и изящество заради една селенка от долината. Не, дъще. Ти си злато. Ти си съкровище, което този измамник Марсело Кордова не биваше да докосва. Но не се тревожи. Рано или късно, за всичко се плаща. За всичко. Марсело, скъпи. Колко си лош само. По дяволите. Любов моя. Скъпи. Спи ли ти се? Марсело. Марсело.
Невъзможно е да си заспал. По дяволите. Ако не знаех, че си голям любовник, щях да се притесня. Сега знам, че се промени, защото споменах селянката. Точно това не разбирам. Да се държиш така заради някаква си простакеса, дрипла, вместо да предпочиташ мен богата, интелигентна, красива. Но това не е краят на филма, скъпи. Каквато съм, ще я удуша. Тя ще е губещата. Нека само да стана следващата Мария де Лавила. И ще видиш какво ще се случи с това недодялано просто нещо. Алекс, скъпи, ти няма да умреш. Добре, че се махна. Като ме види да се тъпча с ядене и се започва едно мърморене, че Франциска заприличала на не знам какво си, на не знам какво, че приличам на еди какво си, много е досадно. Тази торта изглежда прекрасна. Ти винаги се изпречваш на пътя ми. Много тъпо. Ух, да му се не види, наистина ме оплаши. Франциска, да ти помогна ли да пренесеш хладилника в стаята си, ще си спестяваш разкарването. Не се заяждай с мен. Нищо не съм ти направила. Нищо. Скъпа, не се разстройвай. Ще навредиш на бебето. Яш всичко, което искаш. Трябва да охранваш копеленцето си. Изяш всичко. Ще променим гамата на гардероба ти, Марсело. Обличаш се като каубой. Какво правиш, Малена? От малък се обличам сам. Май прекаляваш. Ех, Марсело. Затова селендурките си мислят, че могат да се влюбват в теб, защото се обличаш както иде. Мили мой, още днес ми даваш кредитната си карта и ще те заведа при добър дизайнер, за да ти промени имиджа. Малена, обличам се така, както ми е удобно и както ми харесва. Престани. Това е важното, нали? Добре, любов моя. Само казвам, че искам да си красив. И не ми се ще хората да говорят, че съпругът на Малена Вайхо има вид на работник. Така ли ще тръгнеш? Баща ти вече е тук. Ще подписваме договор. Ако обичаш, пусни ме да мина, моля те. Моля. Добре. Ще се видим после. Естествено. Как ще ме целуне, като съм толкова мърлява? Дали да изям това крилце? Разбира се, че ще го хапна. Смятам да схрускам ей това крилце. Франциска! Франциска, скъпа. Търсих те. Какво ти е? Какво е това? Защо го правиш, скъпа? Защо се тъпчеш? До кога ще продължаваш така, скъпа? По дяволите. Много си досадна. Отвратителна си. Остави ме да се наям. Така ми е год. Не разбираш ли? Хайде, остави ме. Франциска, знам, че ти харесва. Но не бива да се държиш като болна от булимия. Изгълтваш половин хладилник и после всичко повръщаш. Аз не правя така. Франциска, на кого ги разправиш? Става въпрос за здравето ти. Ако продължаваш така, всички в този дом ще си помислят, че не си бременна. Стъпи здраво на земята, ако обичаш. Изглеждате, като че ли полагате подписи върху акта за независимост.
Да, с тази разлика, че става дума за нещо съвсем различно. За пълна зависимост. Не ми обръщайте внимание, вече съм стар. Беше пошла шега. Определено. Да, бе, да. Диего, подпиши тук дълго. Това е славен исторически момент. Трябваше да помолим Франциска да го запечата за бъдещето. Някой ден ще има документи как сме живели. Ще има снимки от този момент. Да. Чудесно. Така, сега е твой ред, Нати. Благодаря. Дано заснемеш сентенцията си за смъртта, идиот такъв. Матилде, не искам да стъпвам здраво на земята. Искам и се да продължавам да вярвам, че ще имам бебе. Скъпа, вредиш си с това поведение. Не, ти ми вредиш, като се опитваш да ме промениш. Защо се занимаваш с мен? Аз идвам тук, защото тук съм щастлива. Защото тук мога да си представям... Щастлива съм да ям, да си представям лицето на бебето ми, когато порасне. Защо ме гледаш така? За нищо, миличка. За едно дете. Сетих се за нещо. Надявам се да е за доброто на двете семейства. Само момент. Защо се налага и Малена да подписва? Малена ми е дъщеря. Направил съм я съдружник. Извинявай, но това не сме го обсъждали. Не сме се оговаряли така. Тогава започваме от начало. Защо Малена ще подписва този документ? Разделил съм акциите си. Какъв е проблемът? Притесняваш се, че ще е в управителния съвет. Тя е способен човек. Попитай Марсело. Мамо, подписвай най-после. Не мога, сине, не мога. Така не сме се договаряли. Нямаме такава оговорка. Мамо, извинете ме, моля. Разбира се, с удоволствие. Мамо, нека да решим. Влизаш вътре и подписваш. Не, няма да подпиша. Това е капан, не разбираш ли? Под дяволите, Марсело, до кога ще тичам по дире ти? Мамо, писна ми да правиш гафове. Нищо не разбираш от сделки. Излиза, че ти ще ме учиш какво да правя. Аз съм ти майка. Ти ще взимаш поуки от мен. Мамо, говорим за сделки. Не го приемай така. Ти си единственият човек на света, на когото съм задължен. Но ме обиждаш. Няма да позволя да осъждаш начина ми да сключвам сделки и критериите ми. Аз съм ти майка и ще ме уважаваш. Аз съм твой син, мамо. Човек като теб, с грешки и качества. Обичам те, но... Осъзнай, че допускаш грешки. Твоят начин, т.е. критериите ти за сделки не са най-добрите. Разбери го. Знаеш, че не съм облагодетелстван от тази сделка. Напротив, заради теб се разделих с най-любимото същество на света. Знаеш за кого говоря. Проблемът, скъпа, е, че всъщност ти никога няма да имаш дете. Нали знаеш, никога? Стига, не искам да те слушам, писна ми. Само се заяждаш. Голям егоист си спрямо мен. Не искам да приема, че съм стерилна. Не искам. Не искам да живея така. Не, тук е по-добре. Тук е по-добре, чуваш ли? Разбери ме най-после. Франциска, тук е моето място. Чувствам се щастлива. Представям си, че ще раждам. Франциска, скъпа, не ме ли разбираш? Не, не искам да те разбера. Ти ме разбери. Радвай се, че поне тук, в моят свят, мога да бъда щастлива, да се чувствам добре. Обвиняваш ме, че не си щастлив и ме караш да си мълча. Значи, аз съм виновна за всичките ти неприятности. Не, моля те, не бъди подозрителна. Направи неща, за които после ще се разкаиваш. Какви, например? Изброй ги. Да ги изброя ли? Да. Добре. Накараме да се оженя за Малена. Знаеш ли, че обичам Ахелика? Това първо. Мисля, че е по-добре да отидем в библиотеката
и да подпишем. Хайде, ела, Малена. И ти, Марсело. Ще подпиша. Малена, разбрахме, че баща ти е подарил акции. Да. Баща ми е просто прекрасен човек. Знам как да използвам участието си в бизнеса на семейството. Ако обичате. Благодарение на намесата ми, хотел Вила де Лавила отнес се превръща в изгоден бизнес. Надявам се да си върне славата от времето на родителите ми. Най-добрият и най-луксозният хотел в страната. Ще бъде Дон Диего с Марсело начело и аз до него. Хотелът ще жене само успехи. Ще видим, кучко. Този хотел ще бъде мой. Всички ще ви унищожа. Кой знае? Може пък да ме потърси? Нали? Представиш ли си, дете мое? Какво вълнение! Какво вълнение! Знам, че баща ти ни обича, но какво да направя? Хиляди пъти да измия къщата, все ще мирише на него. Какво да правя, Гуито? Дай ми съвет. Марсело, каква е тази физиономия? Би трябвало да говориш с баща ми за хотела. Обърни му внимание, той толкова... Остави ме на мира. Марсело, на твое място бих проверил какво става с съпругата ти. Мъжете сме за това. Ще ти бъда благодарен, ако не се месиш в личния ми живот. Не забравяй кой си ти, кой съм аз в този сделка. Настоявам да се държиш добре с дъщеря ми. Твоето участие е в хотела и в бизнеса. Запази си изискванията. Не ме интересуват. Марсело? Марсело? Слушай, драги. За какъв се мислиш? Обиждаш ме? Пренебрегваш ме? И смяташ да си тръгнеш просто ей така? Как така? Като че ли не съществувам? Като че ли жена ти изобщо не те интересува? Малена, нямам настроение да слушам глупости. Обаче се налага, Марсело, не съм глупачка. Чух те да казваш, че още обичаш оная селянка. Марсело, аз съм госпожа Кордова, твоя законна съпруга. Това е завинаги. Знай, че никога няма да получиш развод. Никога, мили мой. Ти тук? Как си, Ребека? Здравей. Разбрах, че мъжът ти е на подписването за хотела и си казах, сега е момента да си поговорим с Роза Елена. Насаме. Не ме занаси. Какво е станало? Роса Елена, не бих искала да те тревожа, но какво да правя? Искам да бъда честна с теб. Господи, ще получа инфаркт. Ребека, казвай. Отнася се за мъжа ти. За щастливия ти брак с Уго. Нали не си представиш, че си омъжех за теб, за да се разведа след 2 месеца? Марсело, аз съм консервативна жена. Вярвам в брака, а ти си мой съпруг. Напълно си права. Запази си иллюзиите. Както се казва в една песен, твой съм, защото така пише в документите. Марсело, говоря сериозно. Нито селянката, нито друга жена ще застане между нас. Между нас ли? Между нас двамата няма нищо, Малена. Ти си едно украшение, с което трябва да се кича за пред хората. Добре, де.
Ще видиш ти. Ще те науча аз тебе, Марсело. Има хиляди селенки, но аз съм госпожата. И ще бъда господарка на този дом. И на живота ти. Когато бях малка, виждах как майка ми все ти палеше свещи, за да ни пазиш от болести. А сега? Сега вече не съм дете. Дойдох да те помоля за помощ. Имам болка в гърдите. Не съм болна. Нямам температура, както когато бях малка и ти ме лекуваше. Болят ме от любов. Не искам да ми отнемаш тази болка. Само да ми помогнеш, Гуито. Не мога да се справя сама. Мислех, че ще бъдем заедно с Марсело. Че ще трептим от вълнение, защото ще имам дете от него. Имам нужда от помощта ти, Гуито. Самичка съм. Имам само теб и майка ми. Надявам се тя да ме прости за огромната болка, която ще й причиня. Гледахте 22-и епизод на венецуелския сериен филм «Грехът на Анхелика». Оператор Леонор Сарди. Режисьор Хосе Алкалде. Филмът е подготвен за излъчване от екип на Мависта студио. Преводач Боряна Нейкова. Редактор Мариана Добрева. Тон режисьор Михаил Георгиев. И актьорите Даринка Митова, Ирина Маринова, Георги Тодоров, Станислав Пищалов. Техническа обработка Ретел Аудио Видео. Dejando así y que anide en el silencio.